Приятно конче. Така, сега аз трябва да си паркирам някъде гимбала и да сядам да пуша цигарки с някой. С кой ще пушим цигарки сега? Тази беше изключително флот, между другото, не знам какво ви е. И защо писахте такива кринжини. Но аз винаги им показвам чата, не пишете тъпоти в чата, аз им показвам чата, като си говоря с хора, им показвам чата, бъдете такива, много сте яки, много сте готини, ей го ей тоя. Ей го ей тоя, вижте го с каква камера, бе. Погледнете го с каква техника снима тоя израз. Погледнете го с... Той винаги е с техника, дето струва повече от апартамента ми, бати нещастника. Как си, Ванка? Ей, май, най-близките ми приятели, Ванката се е таплан, как си, бро? Бе, и вижка, знаеш ли си взех, брат? Да, бе, я, въй маняк. Да, покажи, покажи. Въй маняк, пише на шапката му. Ванката се е таплан. Ма, брада. Brother from another mother. Жена ти къде е? Тука ли е? Ами, обикаля, каза, че ни да стигам кеш, аз останах потресен, че на някой места не мога плащаш с карта. Бих го е бал, и аз бих го е бал, между другото. За първи всичко правим. За... Да, знаеш. Ванчица, как е? Как беше? Ти беше тук и вчера. Как? Видя ли го Жоро? Аз преди малко го интервюирах. Тук е Георги. Жоро ми дължи пари, между другото, ако победя. Има твоя техника в него също. Да. Така че Жоро ще го прави. Дабо Юванка. Чай да ни паркирам, стой малко. Какво ми снимаш краката? Еми иска да седна да дункаме цигарки и да си лафиме. Дункаме цигарки и да си лафиме. Еми да. Дункаме цигарки. Аз ще дункам цигарки. Аз съм втора кутия в чанцата, добре. А, ето я и приятелата му, прекрасна приятелка. Тя ела се покажи на стрима и ти. Ризъп. Ех, е! Ризия спък. Скъпна камера, бе. Той искаш пари? Не, имам 18, но да дължа ми кажа, че да се има и спести мен. Чот не мога да дам. Да беше искала пари. Ще дойда. Хо, явно ще ходя да избирам обици, брат. А, еми отивай да избираш обици, няма те задържам. Ще се видим после. Хо, оставам тук. Айде. Ще стримам цял ден. Стримвай си, кажи да го брат. Да го духат манец. Как сте, момчета? А, Ванката, да бе, Ванката е тук, много ясно.